Не, ще падна. Няма да паднеш. Обратно се обръщаш. Спокойно. Обръщай се обратно. Обръщай се обратно с лице. Чакай, тук, внимавай с главата. Изчакай малко. Внимавай да не си бъдеш. Ма тогаската ми пада. Не виждам нищо. Няма. Слизай спокойно. Върви. Да не виждам. В краката стъпалата. Свали каската, сложи качулката и сложи каската отгоре, за да ти държи главата каската. Или просто отдолу е стигни по-хубаво. Да се сложи качулка. Сложи си качулката. Внимавай тук сами. А сега сложи каската отгоре, за да ти държи. Затегни отзади копчето на по главата и си готово. Ние продължаваме, тук навеждаме главата. Тате, снимаш ли? Спокойно бе, снимам те. Това ми така снимка. Миме, нали викаш? Как ще мина? Образованието ни са пипат на някъде са там. После тук как ще се качим? По същия начин. Тате, снимай. Спокойно бе, снимам те бе. Няма да те изпусна. Изправи се. Вие ли сте последни? Да. Дъщеря Венеца от 1970 година, съвсем случайно. Никой не е значил до 25 метра, както сме под земята, навътре се крие такава прекрасна дъщеря. Като сме идвали долу, сме видяли отвън, че е имало действаща кариера за валове. При един голям зрив се отваря дупка в земята, право надолу. Дупката се намира точно на първостъпало, където сме тръгнали. След това идват алпинисти, проверяват я и моментално се бетонира, за да не влиза никой тук и да руши. Доста дълги години, почти 30, след това по проект между българо-румънска фирма започва и ремонта на пещерата. Пещерата е дълга 200 метра, влажността е 100% и 10 градуса студено целогодишно. Пещерата на 10 милиона години. Всичко тук расте с 1 сантим на 100 години. Официално открита за посетители на 25 май 2015 година.
Венеца се казва така, защото самия Балкан над нас се казва Венеца, така си остава и името на пещерата. Сталактитът расте отгоре надолу, сталактитът отдолу нагоре. Когато се съединят, става сталактон. Тук при нас, този зад вас, е втори по големина на Балканите, т.е. от долга 25 метра. Също така в нашата пещера има доста жълтоникс. 4 стъпалца там, дето ги минахте патишкото, е това. Също така в нашата пещера имаме и бял оникс. Ще ви го покажа в друга зала. Сега продължаваме навътре. Дайде, госпожо, чакаме само вас. Горе като две очи има. Да, това е пазителя. И долу уста и нос. От ясната ви страна имаме изображение на две точки с малки дендрити. От другата страна, като се обърнем, имаме показалец, който ни показва пазителят на пещерата. Той има две очи, нос и уста. Отгоре също така обърнат прилеп от дендрит. Тук имаме едно навеждане на главата, минаваме стъпно. Тук горе високо е Дева Мария. Тя има глава, рамене и е сгушила Библията. От другата страна е Божията майка с младенеца. Тук отдолу са медузите. От другата страна горе високо е Буда, едно чуче, едно гърне. Надолу е водопад от пясъчни кристали. Да. Това са небелогърчишките скали по Маленгри, сянката от цар ученичката и отпред и Бозлужа. Както казахме, при нас всичко е почти в офис. Където да сложим фенера, се свети. Това пред нас е кактуса, той също е от дендрит, рошовите са хелактити. Те се получават като капне капчица вода, се разпръскват и растат настрани. Тук от лявата страна, като минавате, имаме осветен бял оникс. На пеликана. Той също от оникс. Ето му очето. Ето му и клюна надолу. Сега се качваме нагоре. От другата страна имаме изображение на стар манастир от бял и жълт оникс. Тук също има кристали. Едно зайче, една статуя и едно бюстче. Жълт оникс и бял.
Ако се получават, ще са различни. Ами зависи от самата скала на варовика, каква капка ще отделя. И дали ще се получи бял, жълт оникс, дендрит, хелактин. Той също от дендрит. Отдолу има кули дърбички, когато се чукат, издават най-различен звук. Тук долу може да надникнете ни езерото и от тази страна рагонитните корали. А рагонитни корали. Снимките стават най-хубави, от тук не ги пипаме, те са крехки и се чупат. Тук също така имаме дървото на живота.